Каква е истината за НСО и има ли напрежение между институциите? Гералд Деков е изключително стойностен професионалист и човек. Получи много добро предложение за работа. След толкова много години в системата за сигурност, една напрегната работа негова до момента, нямам право да го задържам. Необяснимо и недопустимо е обаче нахвърлянето на премиера върху президентската институция без повод и с измислени доводи. И притеснително за всички ни е, че премиерът очевидно губи самообладание. Решаването на тежките проблеми, пред които е изправена най-бедната държава в Европейския съюз, изисква силно лидерство и реални действия, а не самохвалство и скълъпени интриги с цел бегство от отговорност. Това е истината. Господин президент, това е един от градовете в България с най-мръсен въздух на дъното в Европа, сме по чистота на въздуха. Моето становище е, че системното обгазяване означава две неща. Или слаба държава, която не може да влезе в изпълнение на своите контролни функции, или зависимост от частни и корпоративни интереси.